да си да бъде модел. С нея ще нагласим гавровския сукай. Първо гавровския, след това ловешкия, за да може ловешкия да го обясни чрез гавровския. Конструкцията, да. Ето е дъската. По този начин се поставя на главата. Ето го кръжилото. Ето ги смочетата. Те са предварително закрепени. Добавяме бележките. Всички накити към гавровския сукай се залавят директно в кръжилото. Те си имат кухички. В самото кръжило в горния край има дупчици. Доста по-бързо става от Килифаревския. Поставяме и подбрадника. И отново офицер пали, само че малко по-различен модел. Под формата на ветрилци са тези. Също ги добавяме тук на кръжилото. С това гавровския ни сукай е готов и го поставяме на главата. Дъската е облечена в една качулка, която се стяга с върви. В момента ще я пристегнем, за да може да не мърда. Дъската тук в долната си част има и изрязана дупка, за да може добре да приляга към главата. Тези върви ги завръзваме ето тук отгоре. Същите тези върви ги имаш и при Килифаревския, нали така? Да, но те тук се слагат отзад, да. Монетите от всички накити се носи много приятен шум. Ето го и сукайния месо. Той отново завършва с две сукайни шевици. Сукайните месали са с дължина 3 метра и половина до към 4 метра. Невестите, които не са можели сами да си гласят сукаите, в първите дни след сватбата, един от ритуалите е гласенето на сукая, когато при младата невеста са ходили нейни приятелки и близки, за да й помогнат. Но тези, които не са били толкова сръчни, някои от тях са спяли с готово нагласените сукаи, с увитите месали, за да не се развалят, и описват в един архивен материал, който също се съхранява тук, на Васил Петров, едни баби преселнички от Поповско, преселнички от Требненско в Поповско, казват, че на главите от дъската се образувал трап от спане с сукаите. Дупка, да. Единия край, отново го... Красотата изкаже. Отново го завиваме и го оставяме да падне назад. А другия край се завива. Момент само. Тези пенда
календари не трябва да участват тук в картинката. Сукайната шевица се поставя по средата на дъската и така. В някои случаи, даже доста по-често, тези сукайни месари са били зашивани тук в началото на кръжилото. Но поради естеството на тези, които са демонстративни и трябва да се почистват доста по-често, месала просто го напъхвам отдолу. Долу има същия ефект. Това е нагласен габровски сукай. Отзад, да. Боженци ли е бил така нагласен сукай? И Боженци ли е бил такъв? Да, абсолютно същия. Той под общото наименование габровски сукай, но се употребява и в габровско, и в тревненско, и в дряновско, но те имат някои селища, където жените са предпочитали носенето на келифаревския сукай и описват защо, поради причината, че е бил по-прибран и по-лек. Така че в един момент келифаревския сукай започва да превзема повече територии сред балканджиите. Това е единия начин на увиване на месала. Съществува и друг начин, който е с двете шевици поставени тук на дъската. Не знам доколко ви е интересно дали да го правим това нещо сега. Има го като описание. Вие кажете. Да го направим. Добре. Добре. Снимайте я, защото повече тя няма да стои нагласена по този начин. Вчера може би до Каметен часа с Силвия сме правили опити да възстановим този начин на увиване. И за това ще я помоля тя да дойде, тъй като е изключително сложен. И долу-горе ще разберете защо се е налагало да спят с сукаите на главите. Ако това нещо трябва да се прави постоянно, трябва да имаш помощ. Сукай, вместо да се намята кърпата тук отгоре на дъската, сукайният месал се разделя на две равни части. И навиването започва по обратен ред, като първо се започва от гърдите. Ето това е център. И това всъщност е гушата. Доста предпочитан начин, между другото, за носене. Укрепване с най-различни игли. Но тъй като елементите на сукая са много редки вече, поради това, че употребата му в някои места е забранена още в първата половина на 19 век, остава да се носи в колибите и селищата, които са малко по-трудно достъпни. Двата края се закачат ето тук към самата шапка. Мисълта ми беше, че използваме кърфици, защото нямаме достъпни толкова материали.
единия край, те се събраха отзад, единия край се хваща, сукайната шивица се прегъва. Ето как е отзад, ето ги двата края как висят, трябва да се заметнат един на друг. Сукайната шивица се обръща, ето така, и се поставя тук горе, пак на дъската. Другия край правим абсолютно също. Сега ще го нагласим и ще ви покажем отпред и отзад, като и тук изисква да нагласяме. Свободните части от кърпата на лямото долу под кръжилото. И за почесване на мъртвата. Ето това е другия. И според мен по-красивия начин. Ето, това ги се вижда. И отзад. Когато месало е по-широк с по-дълги сукайни шивици, се получава малко по-различно, но тези са 50 см, малко по-късички са. Но идеята е такава, записано и документирано е вече в видео, така че който иска може да го гласи. Вики остава по този начин. И ни остана ловешкия сукай.